на които със сигурност са вперили поглед в една и съща цел, а тя е именно победата и 3 точки. Начало на кръг номер 9 от FBET Лига. То е дадено от Монтана и Спартак Варна. Приятно гледане. Гьоко Хаджиевски със сигурност се надява, че дългочакания успех на Тарда в изминалия кръг дошъл, между другото, изключително категорично, не само заради головото изражение, именно класическата победа с 3-0, но и заради силната игра на Спартак ще даде тласък на неговите футболисти в още един пореден двубой. Това са мачовете, в които соколите ще трябва да търсят точки, които да ги отдалечават от долната половина на таблицата. Анатолий Нанков обаче се е насочил към абсолютно същата цел, след като поет има в трудна ситуация още в началните кръгове на кампанията. Загуби дебюта си начало на Монтана, но още в него на едва няколко дни тренировки с новите си футболисти се забеляза известна промяна, разбира се, в положителен аспект. След това пък дойдоха 3 последователни победи за Монтана. Всъщност, ако проследим последните 5 кръга в шампионата, в които Монтана натрупа доста добър точков актив, то ще видим, че много са малко тимовете, които са успели да вземат повече точки в този период от монтанчани. Левски и Лудогорец са единствените тимове над тима на Анатолий Нанков. Точките в толкова ранна фаза за отбор като Монтана, който е новак, но иска да се утвърди в края на един дълъг сезон, могат да бъдат напълно ключови. Медицински екип на гостите от Варна се появи, за да провери състоянието на Деян Лозев, който изпита проблем, след като удари топката с глава и всичко изглежда наред с капитана на Спартак, който се завръща на терен. Може би това е добрата новина за Гьоко Хаджиевски в селекционен, организационен дори план, че 3 от 4 бранители в селекцията на Спартак Варна са футболисти, които и през изминалата кампания често играеха заедно на терена. Така че от тази гледна точка комуникацията би следвало да бъде на най-високо ниво. Факт е, че Спартак от 8 изминали кръга, от 8 изиграни двубоя е допуснал 9 попадения, което не е чак толкова стряскащо. Да, гол средно на матчата е малко повече, но със сигурност за положението, в което се намираше Спартак, предвид и многото равенства и загуби от началото на кампанията, защитата е един от силните аспекти в играта на днешните гости. Още един футболист. Този път на домакините на тревата. Този удар в корема на Еляси Ладис със сигурност е бил болезнен. Две са промените, за които вече ви споменах в състава на домакините. Само една в този на гостите. Луис Пахама влиза от първата минута на мястото на Даниел Иванов, който направи силен двубой срещу Арда. Соломон Джеймс центриране. Получи се миг на колебание в наказателното поле на гостите. Стига си до удар от дистанция. Спасяване на Ковалев. Не са изминали 4 минути футбола. Вече стража на соколите с първа намеса. Не случайно казах, че един от най-силно играещите вратари в елита, но може би най-силно представящия се футболист на Спартак, защото от началото на кампанията неминуемо неговото име се споменава във всеки един двубой. Средно по 6 спасявания на двубой прави Максим Ковалов. А това е наистина много добри статистически данни, които показва стража на соколите. Още едно центриране, този път насочено към далечния край на наказателното поле. И Иван Коконов. Деян Лозев изкарва топката в ъгов удар. И началните минути на двубоя ни предлагат още положения пред вратата на гостите. Четири от 6 попадения, които Монтана отбеляза от началото на сезона, дойдоха тук на този стадион, така че
не би било изненадващо, ако футболистите на Анатолий Нанков се опитат да използват началния острем в поредно свое домакинство, не обаче и при това центриране. Илияс Илядис достига до топката и я връща още по-назад към Марсио Роса. Шанде отклони топката, Колто остана далеч от нея. Това е пък добрата новина състава на Гьоко Хаджиевски. Бернардо Колто, който получи удар и съмнение за сериозна контузия в предходният двубой. Все пак е на достатъчно добро ниво, за да започне от първата минута. Топката отнета Илядис. Ще може да центрира остро. Справя се защитата в бяло. Луис Пахама след това повален. От едно от последните нови имена в състава на Монтана. Важебах Сакор. Сакор дебютира срещу Ботев Пловдив при победата с 1-0 на колежа. Футболист с достатъчно солиден опит в футболно естество, вече на 29 години, който със сигурност би следвало да помогне с тази своя рутина на Монтана. Освен него, новопредставени бяха Джоел Берхане в изминалите седмици. Преди това пък дойде Ариан Маршуля. Сега интересна топка за Георг Стояновски. Той овладява и стреля. Не особено вълнение по защитата на Монтана при тази ситуация, може би защото футболистите на Анатолий Нанков осъзнаваха, че нападателя на гостите е в положение на засада. Такава обаче изглежда сякаш нямаше. Така че тук същински късмет за Монтана. Дълъг пас насочен към Кристоф Араченпонг. Той има нужната скорост. Ще дава и дълбочина в дясната зона на атаката на Монтана. Това е сигурно, защото Томас Азеведо не е типичният флангови футболист, но поне в днешния двубой от началните минути би следвало да се задържа по-често в тази зона. Това е интересното в избраниците на Анатолий Нанков. Цели 4 футболисти с типичен профил на опорен полузащитник. Важебах Сакор, Антон Тунгаров, Илияс Илядис и Томас Азеведо. А сега дали Азеведо ще приеме функциите на дясно крило или по-скоро зоната в средата на терена ще бъде наситена, следва да видим в идващите минути. Топка за Аченпонг, който използва скоростта си, но не успя да достигне до нея. Аченпонг прекара подготовката с състава на ЦСКА 1948 в началните дни на шампионата обаче премина в своя нов клуб Монтана. Дебюта му дойде именно срещу бившия му тим от Бистрицън. Не особено успешен предвид многото грешки в онзи двубой, но след това Аченпонг със сигурност внесе повече сигурност и скорост в предни позиции от дясно за Монтана. Още една засада отсъдена при подаване към Георг Стояновски. Този път изглежда сякаш Северна Македонеца наистина бе в положение на засада. Марсио Роса вкарва топката в игра. Продължава да бъде интересна и конкуренцията под рамката на вратата за монтанчани. Васил Симеонов, иначе титулярният капитан на тима, неизменна част от отбора, който се установи във втора лига и успя да спечели промоция. Среща вече сериозна конкуренция с Марсио Роса, натрупал опит по българските терени в състава на Хебър. Сега пък Соломон Джеймс, също футболист, дошъл през лятото, също с опит по българските терени. Ще хвърля топката в наказателното поле. Тя отклонена. Азеведо след това успя
да се извиси над всички и да стреля. Още една намеса на Ковалов, която обаче е по-скоро рутинна за качествата на стража на Соколите. Сакор спокойно владя топката и я разпредели към Тунгаров. По гражданство Сакор е норвежец, но всъщност е роден в Моровия, Либерия. Записал и няколко двубоя за младежката селекция на Норвегия преди години. Много интересна е кариерата на този футболист, който за последно е бил част от гръцкия футбол и ПАС Ламия. Иначе преминал, забележете, и през примаверата на Ювентус. Преди вече над 12 години. Защото в този момент се озовал в българския елит и в Монтана на 29 годишна възраст. Сами се досещате, че не е успял с футбола на Бутуша. Серия от много наеми в Белгия, в Норвегия, в Нидерландия, в Швеция. Но сега Сакор успял да пресече опит за подаване и възможност за контратака на сините. Илиадис изчаква включване. Забави се за момент нападението на домакините. Илиадис с опит за пас. Неговият опит обаче е пресечен. Пахама се опита да изостри възможността пред Спартак с финт срещу Соломон Джеймс. Още едно интересно решение от Гьоко Хаджиевски да пусне Луис Пахама, на който пък у нас е познат с двубоите си в Дунав. Отдясно на атаката Пахама, иначе номинално действащ като типичен централен нападател. Тунгаров отне топката и веднага я прати в по-освободената зона зад гръба на бранителите. Борис Димитров тук надхитри Матео Петрашил и развива атаката на Монтана с пас към Томас Азеведо. Той може да стреля от дистанция. Лош опит на португалеца към вратата на Максим Ковалов, но тези 12 минути в футбол сякаш се развиват по-добре за домакините към момента. Немалко привърженици, между другото, подкрепящи Спартак Варна в работен ден. Без да спекулираме дали голяма част от тях са пропътували разстоянието от морската ни столица до на северозапада и Монтана. Факт е, че домакинските двубои на Монтана напоследък от началото на новия сезон са добре посетени. Всичко това пряко свързано и с резултатите, които записат. Има първоначално воден от Танчо Галпаков, а сега от Анатолий Нанков. Петрашил към Дамян Йорданов. Началните кръгове по-често използван като ляв краен бранител Дамян Йорданов. Вече върнат на обичайната си позиция във вътрешността на терена. Бивш младежки национал, действащ редом до настоящ такъв като Цветослав Маринов. Петрашил. Този диагонален пас със сигурност не сработи по желания начин и Марсио Роса ще овладее топката спокойно. Цели 6 чужденци от първата минута за Монтана. Това със сигурност е интересно. Да, Монтана влиза към момента в новоприетото правило за налагане на български футболисти. Но единствените български имена са тези на Мартин Михайлов, Костадин Илиев, Антон Тунгаров, Иван Коконов. Все играчи, които бяха части през миналия сезон от Монтана, както и Борис Димитров, който дойде под наем от състава на ЦСКА 1948. Всъщност една дузина нови имена за Монтана и почти толкова бяха разделите на играчи носили екипа на монтанчани. Последни с тима се разделиха Борислав Вакадинов, който отиде в Марик, и Стефан Каменов и Денис Динев. Илиев ставя топката за Соломон Джеймс. Той връща назад към Марсио Роса. Във втория кръг през тази кампания дойде първия елитен гол за Монтана от близо 4 години. Всъщност от над 4 години. В шестия кръг пък дойде първата елитна победа от над 1500 дни.
Допреди обаче трите поредни победи, Монтана беше с най-слабото попадение в лигата, отбелязал едва 2 гола в рамките на 5 мача и с втората най-слаба защита след тази на септември. Сега, към днешна дата, 5 отбора са допуснали повече попадения от Монтана, следователно защитата на тима е заздравена от Анатолий Нанков и неговия щаб. Всъщност, ако изключим загубата в първия кръг с 0-5 от Левски на стадион Георги Аспарухов, то в следващите 7 матча Монтана допуска само 6 попадения. Така че прогресът е очевиден. Шанде. Спрян много лесно от Аченпонг. Поведе си дълго топката Аченпонг. Сериозна битка в центъра на терена. Сакор подходи една идея по-агресивно, въпреки че претендира, че е играл с топката. И дори това да е факт, прекомерната агресия, интензитета на влизането може да бъде използвано от всеки един арбитър като основателна причина той да отсъди нарушение в тази ситуация. Дамян Йорданов пострада преди единоборството, обратно обаче на крака. С 3 имена в началото на месец септември Спартак Варна обяви, че селекционния план, поне за летния трансферен прозорец, е завършен. Георг Стояновски, Лукас Макджински и Тиерно Милимоно бяха последните 3 нови футболисти, които облякоха екипа на Соколите. Преди тях с тима подписаха още Саат Мукачар, Илия Шаламанов Тренков, Дамян Йорданов, Жак Пехливанов, Тодор Петров, Емил Янчев, Илкер Будинов. Ангел Грънчов пък се завърна след кратък престой в Ратрия, както и Луис Пахама, така че много са рокадите и в състава на Спартак Варна. Дълга топка за Иван Коконов в по-добрата позиция. Деян Лозев изкарва топката в тъч без да рискува. Сякаш още веднъж Соломон Джеймс директно ще прати топката в наказателното поле. От място изключително силно хвърляне от Соломон Джеймс. Изглежда сякаш в Монтана ще използват всеки един тъч в близко до наказателното поле на опонента като статична ситуация. Пореден ъгов удар за домакините. Илядис и Азеведо за топката. Единият с силен десен крак, другия с ляв такъв. Кръка обаче центрира топката твърде близо до обсега на Максим Ковалов. След това опит за удар на Иван Коконов в тялото на футболиста на Спартак. Топката е върната до Марсио Роса. А Спартак има нужното време, за да се организира в дефанзивен план. Илядис успя да отиграе топката, така че тя да напусне очертанията на терена. Сакор назад към Джеймс. И отново Марсио Роса. Тунгаров. Капитана на Монтана с още един опит да потърси Кристофър Аченпонг. Поне от началните вече почти 20 минути футбол. В действителност се забелязва, че Томас Азеведо по-скоро влиза във вътрешността на терена. Да, доминантно в дясната зона на половината на опонента, но оставя фланка за този човек, на Кристофър Аченпонг. Същото прави отляво пък Иван Коконов, който играе в по-централна роля, за да може да има пространство за Иляс Илядис. Сигнал дошъл много преди този удар на Томас Азеведо.
първи искри, които прехвърчат между футболисти на двата тима. Ангел Грънчов и Томас Азеведо. В близост до Станимир Тренчев. ...20 минути футбол. Лек превес за домакините от гледна точка на притежанието на топката. Да, Монтана натрупа 3 последователни победи. И то все срещу тимове, които не бяха от върховите точки на подреждането в FBET Лига, но със сигурност Монтана не влизаше като във фаворит в нито един от тези 3 матча. Сега обаче може би и фенове и ръководство, предвид добрите резултати, очакват Монтана да бъде доминиращия отбор, доминиращата сила, която да търси победата до последно. Да видим как ще се справят играчите на Анатолий Нанков вече с тази променена роля. Лозев за Колто. Топката в краката на Пахама. Отново Деян Лозев. Колто в наказателното поле. Добър трибъл и контрол на топката има Бернардо Колто, така че когато владее топката, особено в близото на наказателното поле, винаги може да донесе опасност. Дамян Йорданов изрита топката на посока затруднен от Георг Стояновски, така че отново без проблем за Марсио Роса. Въпреки че траекторията на топката се беше насочила именно към очертанията на терена. Соломон Джеймс. Борис Димитров успя да овладее топката и веднага да потърси извеждащ пас към Иван Коконов. Дружни усилия тук от Матео Юрич Петрашил и Максим Ковалов правят така, че атаката да завърши без опасност за вратата на Спартак Варна. Но пък една роля, в която Борис Димитров обича да влиза. Именно като футболист, който овладява топката и я разпределя. Отново младежки национал. Спас към Томас Азеведо. Португалица задържа владението. Тунгаров. Ачемпонг. И отново Тунгаров. Топка назад към бранителите Мартин Михайлов и Костадин Илиев. Соломон Джеймс. Оставя топката за Иляс Илядис. Азеведо. Закъсня тук Ангел Грънчов и още веднъж Монтана показва, че няма проблем с това да бъде разиграващия отбор. Тук в близост до централната зона Ангел Грънчов беше изваден от своята позиция, така че ако не беше извършен този фаул, може би атаката можеше да бъде развита много опасно предвид освободената зона от Грънчов. Още един тест за отбраната на Спартак от статично положение. Този път високо изнесена линия на защитата пред наказателното поле. И се справиха успешно футболиста на Гьоко Хаджиевски. Шанде след това успя да запази владението. Към момента доста малък брой топки са достигнали до Шанде. Без никакво съмнение най-острия, най-експлозивният футболист в селекцията на Хаджиевски. Ето сега един пас, който Шанде ще експлоатира. Успя да преодолее Михайлов. Продължава да владее срещу себе си. Има Ачемпонг. Затвори се обаче бразилския футболист. Добра взаимопомощ тук оказаха и Ачемпонг и Сакор на Мартин Михайлов. Иначе ето това е модела, по който топката би следвало да бъде пращана към зоната на Шанде. Спартак поглежда към вратата на Марсио Роса в 25-та минута. Статична ситуация, зад която застава Бернардо Колто. Много остра топка. Луис Пахама може би изпревари Марсио Роса.
Да, точно така. С топката последно игра Луис Пахама, Марсио Роса го връхлетя. Азеведо. Започва дрибъла на Томас Азеведо, фаулиран и тук ще има жълт картон. Първи от началото на двубоя. На сметката на един от най-опитните на терена, Ангел Грънчов. Няколко пъти беше изкаран от своята централна роля на бранител. Тук нито Дамян Йорданов не успя да спре Томас Азеведо, нито Цветослав Маринов. За това Ангел Грънчов трябваше да действа с по-крути мерки. И сега отново статична топка, след която по-вероятно е да последва центриране към наказателното поле на Спартак Варна, въпреки че Ковалов построява трима на стена пред себе си. Ето го изпълнението. Хитро беше то. Иван Коконов стреля. Борис Димитров след това с опит. Много тела пред вратата, пред гол линията на Спартак Варна. Успяват все пак да оттласнат тази опасност. Ачемпонг ще върне топката възможно най-бързо в близост до наказателното поле на Спартак. Йорданов след това затрудни Шанде. Отново топката е в полузащитника на Спартак. Дълъг пас за Георг Стояновски. Неуспешен. Това пък ни дава възможност да видим ситуацията. Открила се пред Иван Коконов. Не бяха подготвени тук бранителите в бяло. Освен тримата на стена в тази зона, която беше атакувана от Коконов, нямаше друг футболист. Виждаме колко закъснял беше Луис Пахама. А след това вече достатъчно бързо възвърнаха позиции, за да спрат и втория удар футболистите в бяло. Михайлов надясно, където Ачемпонг. Двама футболисти стартираха в тази зона в близост до Ачемпонг. Той центрира към Илядис, удар. Топката се удари, може би в гредата след спасяването на Ковалов, но със сетни усилия. Стража на Соколите успя да изкара топката извън 7-метровата си врата. Инстинктивна реакция от Ковалов. Много трудна беше тази топка за спасяване, защото дойде на коварна височина от близка дистанция и то много бързо. Илядис ще центрира. Монтана продължава да засилва своя натиск. И да бъде все по-близо и по-близо до гола. Какво изпълнение! Тук на Борис Димитров. Изпълнение, което обира овациите на домакинските фенове. Има защо. Солидно и завидно самочувствие е нужно за всеки един футболист, за да опита нещо подобно, по-нестандартно. Притиснат до стената. Това беше единствения избор пред Борис Димитров и той не се посвени да стреля по подобен начин. Към момента Димитров печели битката с местния любимец тук, Филип Ежике, за титуларната позиция на централен нападател и това е напълно обяснимо на фона на попаденията, които отбеляза младежки национал. Минути, в които двамата наставници могат да поговорят по-отблизо за по-дълго време със своите футболисти, защото медицинския щаб на Спартак Варна оказва помощ на Ковалов, което със сигурност буди притеснения в гостуващия тим. Интересно повторение тук, което ни убеждава в правотата на решението на съдийската бригада за това, че топката при опасността, създадена от Илядис, не е преминала гол линията, а поред пълния си обем, каквото е и правилото. Така че поредна много силна намеса от Ковалов, но притесненията за Спартак Варна би следвало да са доста към момента, след
30 минути футбол и вече може би половин дозина възможности пред вратата на Спартак. Да, част от тях по-скоро дошли след рутинни удари, но точно 6 на брой са опитите за отбелязване на гол към вратата на Спартак. Цели 4 точни. Към момента обаче ефективността се губи от нападението на Монтана. Петрашил. Трибуна Петрашил и пас към Георг Стояновски, който пък се беше прибрал доста по-назад, за да помогне с изнасянето. Лозев агресивно беше затворен от Иван Коконов. Дори топката ще бъде за домакините. Соломон Джеймс. Анатолий Нанков приканва неговите футболисти да се изнесат по-високо по терена. Коконов овладява на гърди. Не успява да премине пред Деян Лозев. Соломон Джеймс елегантно остави топката зад гърба си. Михайлов изнася от дясно. Сакор през центъра. Ново движение от Борис Димитров към топката. Не стои статичен на едно място централния нападател на Монтана. Към момента търси всяка една топка, защото има достатъчно помощ при изнасянето и развитието на атаките. Тунгаров. Надясно към Кристофър Раченпон. Илядис преминал за момент в тази зона. Греши с паса си Илядис и буквално подарява топката на Спартак Варна. Колото към Шанде. Топката остава в притежание на Соколите. Бернардо Колто търси пас по земя. Стояновски изпреварен от футболист в синьо. Дамян Йорданов след това с изпълнение, което открива резултата противно на очакванията, противно на развитието на двобоя. С първия си точен удар Спартак Варна стига до попадение. Тази реакция е красноречива. Гьоко Хаджиевски, който повярва в този подценяван футболист. Футболистът преминал през няколко български тима, които така и не намериха Дамян Йорданов като титулярна опция. Сега обаче с това си изпълнение със сигурност Йорданов от една страна извежда Спартак напред в резултата, от друга пък може би ще спори за попадение на деветото завъртане. Никакъв шанс за Марсио Роса. Една недобре изчистена топка с късмет попадна в краката на Йорданов, но пък твърде близо до наказателното поле беше оставен полузащитника на Спартак, за да стреля с първото си докосване. И ако статистиката не лъже, визирам тази на Дамян Йорданов и неговата футболна кариера до момента, преминала и през примаверата на Лацио, както и през тимовете на Ботев и Берое, а то това е първо дебютно елитно попадение за Дамян Йорданов. 2 на сметката на 20-годишния футболист, когато той носи екипа на дублиращия тим на Ботев през миналия сезон във втора лига, и 1 гол за примаверата на Лацио преди 2 сезона, така че със сигурност важен ден, важна дата в футболната кариера на 20-годишния футболист. Изчистена топка от футболистите на Спартак. Шанде след това остана под нея. Тунгаров. Азеведо.
Добре се обърна Азеведо. С доза късмет топката е в краката на Илиадис. Монтана ще се опита да върне резултата. Страхотна намеса от Ковалов. Поредна такава. Мигновенен отговор от домакините с това далечно изпълнение на Илияс Илиадис. Лесно преодолян беше Цветослав Маринов и по този начин се освободи пространството за удар пред гръка в състава на домакините. Притежанието не се променя коренно след този гол или около попадението на Спартак Варна. Вижте само ударите обаче. Тройно повече за домакините. Без това да им носи нужния успех. 100% ефективност от гостите. На тежък удар за Иван Коконов. Ето тук, може би при приземяването. Той е навех на десния си Глезен. 10 минути. Или някъде около 10 минути до края на първата част. Достатъчно време пред футболистите на Анатолий Нанков да продължат в същото темпо, в същата динамика. Да търсят попадение. Вече попадение, което не да им даде аванса, да ги върне в този двубой на равни начала с опонента. Още веднъж изпълнението на Илияс Илиадис. Четвърто спасяване на Максим Ковалов. Всъщност пето спасяване е било това. Само преди минути ви споделих средната стойност на намесите на Ковалов от началото на сезона, именно 6 на брой. Така че пореден, много заед работен ден за Максим Ковалов, който с своите игри обаче печели страхотни коментари от футболната общественост. Играта ще бъде подновена с топка за Спартак Варна. Маринов назад към Петрешило. Грънчов владее топката. Няма сякаш нужните опции. Грънчов успя да намери Шанде. Добра комбинация отляво, но отново последния пас не е достатъчно прецизен. Стояновски успя да се пребори за тази топка, въпреки че беше поставен под напрежение от Унгаров. Йорданов. Магджински към Колто. Шанде. Няма нарушение тук. Димитров. Финт срещу Ангел Грънчов. Последния с жълт картон на сметката, се така че би следвало да бъде екстра внимателен. Шанде остава обаче на тревата. Ето тук беше застъпен от Кристофър Раченпронг, нещо, което обягна на Станимир Тренчев. Шант е един от едва десетимата футболисти, които бяха част от Спартак и през миналия сезон, въпреки че дойде през зимата. Нуждаеше се от няколко месеци бразилския футболист да може да се аклиматизира, да се адаптира към не само българския футбол, но и културата в страната ни. Вече показва завидни качества. Колто. Топката веднага е пратена към Шанде. Взаимодействието между тези двама футболисти със сигурност излиза на преден план в мачовете на Спартак Варна. Към момента обаче това взаимодействие е налично в много по-задно поле от гледната точка на футболистите на Гьоко Хаджиевски. Михайлов вече в половината на опонента. Диагонален пас към Иван Коконов, който е сам отляво на атаката. Центриране на Иван Коконов, точно там, където беше пратено, то нямаше футболист на Монтана. Илиадис сега с по-силен ляв крак. На десния си обаче не гласи топката, за да центрира. Още веднъж във въздуха, без проблем за футболистите на Спартак Варна. Луис Пахама срещу двама в тази зона. Топката е отнета чисто.
Сакор. През Азеведо. И отново Важебах Сакор. Тунгаров. Топка за Сакор. Изчислена от Петрашило. Солиден брой вътрешни ротации при нападението на Монтана. Не само това, конкретно при всяка една атака на монтанчани. Нито Иван Коконов стои като типично ляво крило на тъчлината, нито пък Томас Азеведо прави това отдясно. Сакор и Лядис Тунгаров с постоянни спринтове, които да откриват възможността за движение на останалите футболисти. Сега добра възможност и още една намеса на Ковалов. Този удар не изглеждаше толкова опасен при самото му изпълнение, но пък параболата на топката го направи труден за спиране. Иначе не чак толкова силно изпълнение от футболист в син екип. Но Тунгаров успя да насочи топката към далечния ъгъл на вратата на Спартак Варна. Още едно центриране, този път боксира топката Ковалов. Ачемпонг назад към Марсио Роса. Отново Ачемпонг. Усети, че има двама футболисти около себе си, затова веднага изчисти топката напред. Колто затворен мигновено от двама футболисти в синьо. Перфектно изглежда към момента разучаването от щаба на Анатолий Нанков към силните страни на Спартак Варна. Нито Бернардо доколкото получава пространство, нито пък Шанде. Соломон Джеймс към Михайлов. Топка за Коконов. Ачемпонг. И отново разиграването ще започне от централната линия, от централните бранители. Соломон Джеймс видя движението на Иляс Илядис. Петрашил там успя да коригира позиция, за да пресече подаването. Илядис за Джеймс. И отново Иляс Илядис. Центриране, което среща ръката на Дамян Йорданов и това е маркирано от сигнала на Станимир Тренчев. Така че още един шанс ще се открие за Монтана. Високо и в страни беше разперена лявата ръка на Дамян Йорданов, така че няма спор около решението на Станимир Тренчев. Колто и Шанде на стена за Максим Ковалов, може би двама от най-ниските на терена за Спартак Варна. При едно от предходните статични положения пред вратата на гостите стигна до много опасна ситуация. Сега Томас Азеведо с центриране. Луис Пахама изчиства топката. Пахама с по-важни намеси в дефанзивен план, отколкото в офанзивен. Михайлов към Азеведо. Отново Мартин Михайлов. Достатъчно футболисти в син екип в близо до наказателното поле на опонента. Пас през центъра. Сакор овладява топката. Обърна се с лице към вратата. Пас за Иван Коконов. Още един такъв към Томас Азеведо. Сменя посоката Азеведо. Търси позиция за подаване. Точно е то. Костадин Илиев опита удар. През цялото това време от статичната ситуация до този удар Костадин Илиев, а и Мартин Михайлов се задържаха в половината и то много близо до наказателното поле на Спартак Варна. Масирано атакуват футболистите на Анатолий Нанков. Към момента обаче не успява да стигнат до толкова важното попадение. Нарушение тук срещу Иван Коконов. С много опит успя да отиграе тази ситуация Коконов. Първо да овладее топката, след това да се позиционира така, че да бъде трудно спрян. Или, както се случи с цената на нарушение. Ето сега стигаме до момент, в който най-накрая топката може да бъде директно пратена към вратата на Максим Ковалов. Така че много сериозна опасност пред вратата на стража на Спартак. Не случайно стената ще бъде изградена от
поне 5 футболисти, един от които Шанде, бранещ, евентуално ниска топка. Илиадис и Азеведо за топката. Фронтално поставена тя на тази позиция, удобна и за двамата. Илиадис обаче стреля. Стената свърши своята работа, така че поздравление за нея и за Макс Кувалов. 3 минути футбол още през първата част на доста интересното полувреме между Монтана и Спартак Варна, което открива 9-тия кръг. Бързо преразглеждане на ВАР проследява, че няма нередовен момент през миналата ситуация. Шестия го в удар за домакините и още една намеса от Кувалов. Още едно центриране, този път твърде близо до стража на Спартак. Вижте само броя на точните удари към вратата на Спартак. 6. Ако добавим неточните такива, а и блокираните, вече над една дозина изпълнения, с които защитата на Спартак и стража Ковалов трябваше да се справят. За едно полувреме това изглежда като твърде пропусклива отбрана. Коконов поставя топката за Илиадис. Този път добре затворен. Пас към Тунгаров. Не съм напълно убеден дали защитата и дефанзивният футбол на Спартак през първата част трябва да бъде укоряван или офанзивният и динамичен такъв на Монтана. По-скоро похвален. Въпреки развитието на първата част, което най-вероятно ще завърши с пасив за домакините, вярвам, че Анатолий Нанков би оценил много високо представянето на неговите футболисти. И все пак достатъчно минути, може би, за едно или две последни нападения. Михайлов. За Азеведо. Спартак вече е в режим на бранене на това попадение, до което успя да стигне след попадението на Дамян Йорданов. Тук Азеведо успя пък да достигне до топката. Обаче в точния момент, така че притежанието ще бъде за гостите от Варна. Сигнали от Максим Ковалов към неговите съотборници за това къде евентуално ще бъде пратена топката. Възможно най-далече от наказателното поле на гостите. Георг Стояновски надиграва във въздуха, след това Томас Азеведо препънат. Много интересни 15 минути предстоят за Анатолий Нанков в паузата между двете полувремена. Това важи в пълна степен и за Гьоко Хаджиевски, но към момента със сигурност единственият доволен от развитието на този двубой от гледна точка на резултата е състава на Спартак Варна. Още една топка, която ще бъде пратена директно към наказателното поле. Лошо изпълнение на Азеведо и финален съдийски сигнал за първата част на Станимир Тренчев. 45 минути с много ситуации, главно пред вратата на Спартак Варна. Половин дозина спасяване от Максим Ковалов и едно великолепно изпълнение. В момент и не случайно промяната на полувремето идва в състава на гостите от Варна. Луис Пахама няма да излезе на терена за втората част, а на негово място в игра ще се появи типичния дефанзивен полузащитник в лицето на Емил Янчев, футболист, който в началните кръгове на шампионата започваше като титулярна опция. Сега, по какъв начин това би променило подреждането на отделните единици в състава на Спартак, ще видим в началните минути, но най-вероятно Дамян Йорданов ще има малко по-офанзивна функция от тук насетне, като е една от трите опции в средата на терена за Спартак, докато Бернардо Колото ще получи повече свобода и в дясно на атаката на тима. Авантаж от Станимир Тренчев в началните секунди. Сакор губи топката, Йорданов я овладява и пуска към Шанде. Двойно подаване с Стояновски, пресечено
от Кристофър Ачемпонг. Секунди, в които би следвало да си припомним 22-мата на терена за гостите от Спартак. На вратата е отново силно представящия се Максим Ковалов. В защита са Лозев, Петрашил, Грънчов, който има жълт картон, и Лукас Макджински. В средата на терена вече действат Светослав Маринов, Емил Янчев и Дамян Йорданов, по фланговете Бернардо Колто и Шанде. На върха на нападението Георг Стояновски. За домакините от Монтана Марсио Роса. На вратата в защита Ачемпонг, Михайлов, Илиев и Джеймс. Сакор, Тунгаров и Илярис. В средата на терена Иван Коконов и Азеведо по фланговете, Борис Димитров на върха на нападението. И тези позиции, тези имена, които споменах преди секунди, са напълно условни, защото движението, което показваха офанзивните футболисти на Монтана през първата част, беше наистина впечатляващо, с сериозен брой ротации помежду им, което наистина много обърка отбраната на Спартак Варна. Това обаче не донесе попадение. Да видим сега дали нещо ще се промени през втората част, защото подобно на очакванията преди началото на двубой, двата тима отново ще искат да стигнат до трите точки. Сега обаче Спартак Варна в по-добрата позиция предвид едното попадение разлика. Пресечено подаване от Шанде и повече пространство за бразилеца. Той побърза с пас си напред към Стояновски. Дискусионен пас, който причинява тази загуба на топката. Ачемпонг отдясно срещу двама. Търси центриране на Ачемпонг. Отбитата топка отново е в краката на крайния бранител Азеведо. Владее португалеца Томас Азеведо. Финт срещу Лукас Макджински. 19-годишният краен бранител в състава на Спартак успя да спре за момент португалеца в атаката на Монтана. Всъщност, двама бяха португалските футболисти, които изкараха проби през лятото. Един от тях, Азеведо, обаче към момента е в състава. Другия, Жозе Гата, поне първоначално успешно премина пробите, но след това разтрогна стима. Междувременно още едно изпълнение, което този път не носи никаква опасност за вратата на Спартак. Монтана е един от немалкото отбори, които от подобна незавидна позиция на изоставащия тим към момента не е успял да вземе нито една точка. На три пъти монтанчани са били в позицията на догонващи и трите двубоя завършват с загуба. Така че още едно бреме, с което играчите на Анатолий Нанков ще трябва да се справят. Спартак Варна само веднъж е бил в позицията на водещия тим с попадение. Това се случи срещу Арда в предходния кръг и логично дойде единствената победа. Към момента обаче, на фона на развитието на сезона, на всички пречки в Спартак, вярвам, резултатите са най-важно. От гледна точка на това да се натрупат достатъчно точки, за да може тима да работи по-спокойно в следващите месеци. Отново Илярис и Азеведо за топката. Отново статична ситуация пред вратата на Ковалов. Отново линията на отбраната почти на линията на наказателното поле. Достатъчно футболисти в синьо ще атакуват топката, насочена към далечния край. Огромна грешка от Георг Стояновски и попадение, което връща паритета. Отново Борис Димитров е героя. След попадения в три последователни двубоя, Борис Димитров загадна, че може да водят тази атака на Монтана. След това пък Филип Ежике беше големия герой при победата с 1-0 над Ботев Пловдив. Сега обаче отново Димитров показва защо е титулярната опция за Анатолий Нанков. Огромен късмет тук за Монтана след това нескопосано изчистване на Георг Стояновски. Подложи вътрешната част на десния си крак. Стояновски, очаквайки, че топката ще отиде в ъгов удар, но по този начин създаде възможно най-добрата асистенция за Борис Димитров. Много лесно изпълнение от гледната точка на Димитров и перфектен старт на Монтана за втората част. Сега двубоя започва от начало. 50-та минута, в която Монтана най-накрая материализира своя много силен ноустрем. Жълт картон междувременно за
Томас Азеведо. Заето това влизане даде авантаж с Станимир Тренчев, след като атаката не беше развита. Португалец получи официалното предупреждение. Така по един жълт картон в двата тима. Сега го в удар за Спартак Варна. Втори такъв ще последва. Много лесно може да бъде заключението на този двубой до момента. Първата част късмета обърна гръб на Монтана, но пък сполетя Спартак Варна. През втората част ролите се обърнаха. Още едно центриране ще последва. Бернардо Колто е за топката. Този път е доста по-прецизно беше насочено неговото подаване. Йорданов. Топката е отклонена от футболист в синьо, така че ще последва трети последователен ъгов удар пред вратата на Марсио Роса. По-голямата част от бранителите тук на Монтана в зоново покритие. Единични бройки от футболистите пък с персонални цели, които трябва да пазят. Топката отнета, въпреки че футболистът Монтана остана на тревата. Атаката продължава. Пас напред към Азеведо. Деян Лозев се намеси. Сигнал от Станимир Тренчев играта да бъде спряна, за да бъде проверено състоянието на Борис Димитров. Топката изкара въздуха на голмайстора на домакините. Не само в днешния двубой, но и от началото на сезона. Четвърто попадение за Борис Димитров. След изключително успешния минал сезон с екипа на ЦСКА 1948, но на две нива отбеляза 14 гол във втора лига за дублиращия тим Борис Димитров. В края на кампанията пък беше използван от поредния различен треньор като опция на върха на атаката за тима в FBET лига и там отбеляза попадения. Сега вече като част от състава на Монтана. Наистина впечатлява. Топка за Спартак. Деян Лозев ще я прати обратно в игра. Очаква повече движение от своите съотборници. Добре подреден изглежда състава на Монтана обаче. Изчистване сега от Михайлов. И Борис Димитров с възможност тук да постави под напрежение Петрашил. Печели тъч. От тук насетне вече Монтана може да гледа и много по-смело към трите точки. На фона, разбира се, на продукцията си от първата част. Монтана гони своеобразно изравняване на рекорд в елитната си история. До момента върховото постижение на поредни победи е 4 на брой. Това бе постигнато през сезон 2009-10, когато воденият от Атанас Джамански отбор през април 2010 година повали последователно Черноморец Бургас, Локомотив Пловдив, Берое и Спортист Своге. Серия, която бива прекъсната от Локомотив Мездра. В кампания, в която Монтана завършва на 11-та позиция в крайното класиране. Дали нещо подобно очаква монтанчни и този сезон. Наченките са добри, поне от началото му. Димитров наказателното поле. Бори се за топката, но тя е изчистена. Септември, Добруджа, Ботев, Пловдив. Това бяха тимовете, които не се справиха с Монтана. Точно тази стабилност, последователност е нужно на отбор от подобен калибър като Монтана, за да бъде по-спокоен в хода на сезона. Тима не беше взимал две поредни победи в елита, забележете, от 2012 година. Камо ли да говорим за 3-4 и така нататък.
Сега обаче сякаш и играта кореспондира с резултатите напоследък, а това може би е най-важното. Тунгров. Джеймс. Сакор наляво. Топката преминава отясно, където е Мартин Михайлов. Движение от Томас Азеведо. Михайлов продължава да въде топката без да бъде атакуван агресивно. Азеведо срещу двама. Спрямо от Георг Стояновски. Илиадис. През капитана Тунгаров. Соломон Джеймс. За момент да загуби контрол на топката. Това не се случи и отново отбранителите на Монтана разиграват. Това се забелязва под ръководството на Анатолий Нанков. Спокойствието в разиграването на Монтана, особено когато Тима изгражда своите атаки, дори да стигне по-близо до опасната зона, но да няма опция за продължаване на атаката. Тя се връща по-назад и започва отново. Бавно, методично, постепенно, просто за да бъде извършена по възможно най-добрия начин. Тунгаров. Отново от лявата зона, атаката преминава вече от дясно. Недоволство от Анатолий Нанков, иска повече движение, иска по-прецизно разиграване на топката и пасове в точния момент. Илиадис центрира, Борис Димитров атакува топката, Петрашило обаче се изчистване. Сакор. Битка за втората топка, спечелена от Спартак Варна. Макджински към Шанде. Опита се да пусне напред към Бернардо Колто. Много бързо бива затварен от Аченпонг Шанде. Когато пък Аченпонг изпитва трудности, и Азеведо, и Тунгаров се притичват на помощ. Макджински силно напред към Георг Стояновски. Маринов отигра топката. Илиев след това стори същото, а пък Джеймс изчиства. Емил Янчев. Видя основната пробойна в своя тим през първата част Георго Хаджиевски. Не случайно вкара в игра типичен полузащитник. Сега обаче неговия внук Георг Стояновски отново дава аванса на Спартак Варна. И отново, може би изненадващо, но атаката завършва с попадение. Разочарованието би следвало да бъде огромно за тима на Анатолий Нанков, защото тъкмо в момент, в който Монтана успя да стигне до равенството, много лековато допуска тази атака. Огромни поздравления обаче трябва да има и за Шанде след Георги Стояновски. Кристофър Аченпонг получил похвали преди малко. Тук подцени ситуацията и остана далеч и от топката. И от Шанде. След това пък Стояновски беше в позицията, която се очаква да бъде като централен нападател, и Мартин Михайлов не успя да му попречи. Сега тънък е момента дали при подаването на Шанде Стояновски не е в положение на засада, но за това трябва да отговори ВАР системата и реферите, които се грижат за нея. Ситуацията със сигурност ще се преразгледа детайлно. Голът остава, което означава, че дори Георг Стояновски да е бил зад последния бранител на Монтана, той не е бил зад напред линията на топката, което го оставя в редовна позиция, така че дебютно важно попадение за още един футболист на Спартак. Важно попадение от гледна точка на Георго Хаджиевски. Цялостното развитие на двубоя на Соколите, защото дори те да страдат в игрово отношение, ето че постигат резултат. Графично изображение и за чистата позиция за равната линия между топката и Георг Стояновски. А сега също
остава неясно. А това дали гол ще бъде записан на Георг Стояновски или като автогол на Мартин Михайлов, но вярвам, че за гостите от Варна това е с по-ниска стойност на значение. Веднага обаче Анатолий Нанков готов с промени. Филип Ежике и Калоян Стрийнски край тъчлинията, така че много агресивно ще подходи Нанков към следващите минути. Промени, които ще донесат свежест с предни позиции. Камерата следи Мартин Михайлов, защото ето тук отново в тази ситуация той не успя да спре Георг Стояновски. Сега дали отправи топката към вратата и след това се стигнем до рикошет или си е чист автогол, трудно можем да бъдем напълно категорични. Факта е, че Спартак има аванс в резултата, а пък Томас Азеведо и Иляс Илядис напускат игра, за да се появят. Калоян Стрийнски и Филип Ежике. Сега интересно партньорство се очертава в следващите минути между Ежике и Борис Димитров. Калоян Стрийнски ще застане отляво, Иван Коконов пък отдясно. Стрийнски беше футболист, който асистира за Ежике за попадението, донесло 3 точки на стадион Христо Ботев срещу Канарчетата. Жълт картон за Лукас Макджински. Двубой, чиито страсти ще станат още по-високи в следващите минути. Сега вече тима на Нанков с типични флангови футболисти, с Ачемпонг и Джеймс, които изключително много помагат в атаката на тима по фланговете, с Борис Димитров и Филип Ежике, двама класически централни нападатели, голмайстори и футболисти в много добра игрова форма. Да видим. Анатолий Нанков сякаш хвърля възможно всичко най-добро в предни позиции, за да може неговият тим да стигне отново до попадение или попадения. Михайлов за Коконов. И отново Михайлов за Тунгаров. Топката е в краката на Сакор. Меко подаване към Соломон Джеймс, което остана далеч от Джеймс. Това е силата сега на Спартак, когато отнеме топката, преходът да бъде наистина светкавичен, с движение и топка насочена към Шанде. Този път не се получи. Ежике изпреварен от Ангел Грънчов. Йорданов пък намира Шанде. Въжебах Сакор с добра игра. Малко по-назад трябва да бъде изпълнението на тъча. До този момент Монтана в 4-те си домакинства не беше загубил. 2 победи и 2 равенства и беше допуснал само едно попадение. Сега срещу един от най-страдащите отбори от началото на сезона Спартак Варна. Един от двата тима стигнали до първа победа най-късно през сезона. Монтана допуска 2 попадения. На какво се дължат те? Каква е причината? Кои са виновниците? Това само Анатолий Нанков може да каже. Наистина е странно, когато отбора представя един от най-силния си футбол, поне в офанзивен план. В дефанзивен да допусне 2 гола от 2 точни удара към вратата на Марсио Роса. Сакор назад към Костадин Илиев. Все пак към момента Монтана е един от 7-те тима без загуба вкъщи. Много добро центриране, насочено към далечния край на наказателното поле, към далечната града. Ковалов не е случайно излезе, за да буксира, и сега прехода на Спартак Варна. Шанде. Стопка към Стояновски, ситуация 2 на 2. Грешна преценка, може би, грешно и решение от Георг Стояновски, защото той веднага потърси Бернардо Колото, а вляво пък Шанде също стартира. Михайлов. С късмет тази топка достигна до Ачемпонг. Тунгаров. Лявата зона на атаката е свободна, за това идва и този пас по земя към Стрийнски.
Има скорост в краката си Стрински. Тук много лековато обаче допусна да загуби топката. Тунгаров се пребори за нея и се пребори за нарушение. Още една ситуация, от която може да последва директен удар към вратата на Максим Ковалов. До момента 7 спасявания от този човек. А сега обаче при 15-то нарушение ще последва нов тест. Отново 4 на стена, отново Шанде брани ниска топка. 10 на 3 ударите в полза на Монтана. Стрински за топката. Изпълнение на Стрински право в стената. Ще има ли и втори опит? Борис Димитров владее и стреля рикошет. Спасяване обаче на Ковалов. Успя да възвърне позиция, да подгони обратния го, на където се беше насочила топката Ковалов. Така че още един момент, който ще бъде записан като позитивно представяне от стража на Спартак Варна. Ако имаше малко повече сила в този удар, може би в този рикошет след това, ще бъде много трудно за Ковалов, но ето, че отново късмета. Тук намигна на Спартак Варна. Сакор оставя топката за Соломон Джеймс. Димитров за Стрински. Стрински откри си позиция за удар. Лош контакт с топката превръща изпълнението му в подаване към Ачемпонг. Коконов. Балон от центриране, от което няма как футболист в синьо да се възползва. Би било грешка, ако футболистите на Монтана започват да прибързват с развитието на своите атаки, защото към момента разиграването върви по добър начин. Атаките биват създавани по добър начин. И поне в даден момент цялото това количество от възможности би следвало да се превърне и в качество. Още няколко секунди, които бяха спечелени от Спартак Варна, не за да се губи време, а просто за да се спре за момент, да се сложи на пауза на този опит, постоянен опит на Монтана да атакува вратата на Ковалов. Сакор остана под топката. Илиев отново я праща във въздуха. Ежике преборен от Матео Петрашил. Шанде след това в сблъсък с Ачемпонг. Още едно неточно подаване. Емил Янчев пък намира Стояновски. Дамян Йорданов веднага погледна зад гърба си, за да види къде е Шанде. Пас на крак обаче, което е по-лошата опция от гледната точка на щаба на Спартак. След това лошо изпълнение от Шанде. Димитров веднага се опита да изведе Филип Ежике и ето тук някъде започват тези моменти на прибързване в атаките на Монтана. Подчертано, че 3 офанзивни футболисти в предната линия за Монтана. Как това би се отразило на дефанзивната част от играта? Още едно центриране. Лесна плячка за отбраната на Спартак Варна. Ще бъдат подобни изпълнения от по-сериозна дистанция. Михайлов. Най-често бранителят, който изнася топката за Монтана. Коконов отново постави тялото си между топката и Емил Янчев и отново спечели много лесно нарушение.
След излизането от игра на Илиадис и Томас Азеведо изглежда по всичко, че Калян Стрински ще изпълнява тези възможности. Независимо дали тук говорим за центриране или удар. Ето го изпълнението на Стрински. Топката е отиграна от Борис Димитров. Стига се до още един удар. Близо до десния страничен стълб на вратата на Спартак, но недостатъчно. Костадин Илиев последен игра с топката. Въпреки че трима футболисти в бяло бяха около Костадин Илиев, нито един от тях не скочи за тази топка, нито един от тях не успя да по някакъв начин попречи на Илиев да играе с нея, така че дефицитите към момента в защитата на Спартак, не само в бранителите, но в защитната игра на Спартак са наистина на лице. Стояновски отиграва въздуха, няма да има последвало развитие на атаката. Роса със силно изритване. Към момента Филип Пежике сякаш не е на трена след включването си в 62-та минута. Просто твърде малко топки стига до Филип Пежике. Всъщност не знам дали дори една е стигнала до нападателя. Сега обаче добра възможност пред Иван Коконов. Отново тяло на пътя на топката. Този път атаката беше развита успешно. С първото си докосване, с овладяването, с завъртането, Иван Коконов си спечели позиция за удар. Още едно центриране, този път Стояновски помага в защита. Топката е загубена и сега много пространство за Бернардо Колто. Няма нужната скорост Колто, но може да запази владението. Ситуация 2 на 2. Шанде пък с възможност да играе 1 на 1. Шанде търси пространство за удар. Не успя да развие атаката по добър начин Шанде, след като не успя да овладее топката в ключовия момент. Но това ще бъдат ситуациите пред Спартак Варна. Тук Бернардо Колто тръгна от собствената си половина, което от една страна означава, че няма как да има засада по правилника на футбола, но от друга пък означава, че нямаше нито един футболист на Монтана в собствената половина при изпълнението на ъгловия удар. Ще започнат да рискуват играчите на Анатолий Нанков, но това е нужно, ако отборът иска да вземе поне точка в този двубой. И все пак Джеймс и Ячемпонг успяха да възвърнат позиции. Този път нарушение срещу футболист на Спартак. Агресивно подходи Въжебах Сакор. Така беше и през първата част. Изглежда сякаш това е стила на този опорен полузащитник. Състава на домакините. А все още не сме видели част от последните нови имена в игра за Монтана. Жуел Берхане, швед с корени от Еритрея, който, забележете, в рамките на 4 години от началото на своята кариера е сменил на почти половин дозина отбори в Швеция. За последно е играл в 3-та дивизия на Швейцария. Центриране сега насочено към Шанде. Топката изключително опасно се разходи много близо до вратата на Марсио Роса. Гостите печелят тъгов удар. При тези по-разредени позиции в полето на Монтана, всяка една атака на Спартак може да изглежда опасна, може да изглежда голова, стига да бъде развита. Бернардо Колто е за топката, аплодисментите са към част от футболистите на домакините, които се подготвят за включване. Шанде гласи топката, за да стреля! Спасяване на Роса. Прекрасна възможност, която се откри пред Шанде, но не беше завършена заради ключовата намеса от Марсио Роса. Сега пък дава шанс за нападение в синьо. Стрински за Филип Ежике. Гласи Филип Ежике топката си за удар. Нямаше точен момент, в който да стреля. Сакор за Тунгаров.
Топката отново е загубена. Все повече неточности в разиграването на Монтана. Нетипични спрямо играта от първата част. Важна намеса на Мартин Михайлов, защото зад гърба му се бяха насочили двама футболисти. Проблем за Ачемпонг. Тунгаров за момент се зачуди дали да извади топката от игра, за да се окаже помощ на Ачемпонг. Потикнати от публиката и от щаба на Монтана, обаче играта продължава. Соломон Джеймс. През центъра и Филип Ежике. Колто овладява. И след това е фаулиран. Ето отново начина, по който Шанде. Беше ясно какво ще направи всъщност Шанде, че ще гласи топката за десния си крак и ще търси удар към далечния ъгъл, но много труден може да бъде за спиране в подобни моменти. Забележете, това беше едва третото точно изпълнение от състава на Спартак Варна и първият всъщност точен удар, който не се превръща в гол за Соколите. Нова топка насочена към Георг Стояновски, изчистена от Костадин Илиев. Две промени подготвя Анатолий Нанков. Петър Атанасов, един от местните любимци тук на феновете на Монтана, ще влиза в игра. На 20 години е Петър Атанасов, изключително млад футболист, родом от Горна Оряховица, но вече прекарал достатъчно време тук на стадиона Госта, за да бъде един от най-любимите футболисти. Джоел Берхане пък също влиза в игра и записва част от своите първи минути за Монтана на мястото на Кристофър Ачемпонг. Атака от дясно. Конов за Атанасов. Остро центриране на Атанасов, насочено към Димитров. Топката обаче е изчистена. Берхане с първо отиграване и директно удар. Рикошет праща топката в углов удар. Мигновено действие от двамата появили се футболисти в синьо, Петър Атанасов и Джоел Берхане. Ачемпонг и Сакор са футболистите, които застъпиха своите места. Това означава, че Атанасов, въпреки че е номинално офанзивен футболист, ще действа като десен бек в оставащите минути. Ново подход, който показва желанието на Анатолий Нанков. Ново спасяване на Ковалов. И още една намеса, която изглежда много впечатляваща. Стрински за Илиев. Удар в далечния ъгъл. Топка, която се отласне от тревата и въпреки това Ковалов успя да я достигне. Пореден брилянтен матч на стража на Спартак Варна. И Гьоко Хаджиевски готви промени. Край тъчлинията готов да се появи в игра е Жак Пехливанов, но да видим дали този физически проблем за футболист на гостите няма да накара Хаджиевски да промени първоначално заявената си промяна. Още едно принудително спиране на играта, което дава възможност за указания към двата тима от техните треньори. Разговор между дядо и внук. На 21 години е северномакедонския нападател. Да, в действителност Жак Пехливанов ще влезе в игра на Дамян Йорданов, който е пострадал. Иначе с ето това попадение Йорданов ще запомни този двубой. Попадение, което беше дебютно за него в елита на българския футбол.
В финалните 10 минути на редовното време от този двубой със сигурност не чак толкова малко ще бъде и добавеното време към втората част, така че достатъчно време и пред двата тима от тук насетне. Проблем за Георг Стояновски. Няма да има обаче нужда от медицинска помощ. Първоначално в младежките си години той би бил определен като един от най-обещаващите таланти в северно-македонския футбол. Има мачове и голове в елита на страната си. И национална Северна Македония в юношеските гарнитури на тимовете. Иначе е играл за Вардар, Тетекс, Работнички, Шкупи в Обединените арабски емирства. Носи от цветовете на Хата клуб. Джеймс. Берхане. Ето това е този футболист, за който ви говорих. Джоел Берхане. На 25 години. Скоро ни от Еритрея, иначе шведско гражданство. Борис Димитров. Между двама владее топката и я губи. Стояновски. Димитров остана на тревата. Нарушението обаче е в полза на Спартак Варна за влизането в краката на Стояновски. Ето тук пострада голмайстора за Монтана. Минути, в които обаче Монтана започва да губи, почва под краката си, започва да прибързва, да се изнервя и с това да губи своето добро представяне от минутите до сега. И виновник за това е резултата, който е в полза на Спартак. Шанде. Стояновски. Шанде беше в положение на засада и въобще не атакува тази топка. Просто Шанде трябваше... Стояновски, разбира се, трябваше да бъде по-отговорен към отиграването си. Макджиински ще хвърля топката. Михайлов обаче преборен от Стояновски. Янчев след това игра с нея. Джеймс насочва топката към възможно най-освободената зона, където има футболист на Монтана, и Калян Стрински. Дублиране фланга от Соломон. Джеймс показва на изчерпаема енергия, показва и добър поглед с центрирането към Иван Коконов. Прекрасно изпълнение от въздуха и отново топката преминава по нежелана траектория от феновете на Монтана. Този път без намеса от Максим Ковалов. Една от най-добре развитите атаки за домакините. Филип Ежике спрян много чисто от Ангел Грънчов. Към момента не успява Ежике да покаже своето качество. Колто пък има този шанс. Удар към далечния ъгъл. Удар, който среща гредата и спасява Марсио Роса и Монтана. Ето тук Спартак можеше да достигне до точка на спора с изпълнението на Бернардо Колто. Този път късмета не споходи с околите. Още един шанс за португалеца. Топка назад. Жак Пехливанов владее. Още по-назад към Емил Янчев. Колебливо разиграване от Спартак Варна подарява топката на Монтана. Прекрасна игра тук на Стояновски. Овладя топката, видя движението на Колто, изведе го назад гръба на отбраната. И Колто свърши своята работа. С на хартия по-слабия си крак стреля към далечния ъгъл
и беше на сантиметри от това да отбележи третото попадение за Спартак. Петър Атанасов за Ежике, той спета към Иван Коконов, удар на Иван Коконов този път. Право в обсега на Максим Ковалов, иначе поне по статистика това е 10-то спасяване на Ковалов, или по друг начин казано 10-ти точен удар за Монтана. Само едно попадение обаче за монтанчани. Няма нарушение тук. И нови искри между футболисти на двата тима. Берхане. Много лошо изпълнение на Берхане. Късмет за него, че топката отиде в краката. Всъщност не в краката, но по-близо до Калян Стрински. Михайлов с разочароващо действие. Борис Димитров се бори за топката и единствено тази целеустременост на Димитров тук спаси загубата на притежание. Атанасов. Тунгаров. И отново Петър Атанасов. Действа сам, ще потърси удар. Твърде неточно. Много важно е за Спартак Варна да натрупва точки. 3 точки днес ще пратят Соколите много близо до втора група, или така наречените места между 5 и 8. Дори при успех Монтана нямаше как да надскочи моментното си 6-то място, но разликите са много малки в тази, можем да кажем, условно казано, група на тимовете в средата на таблицата. За Монтана предстоят много тежки сблъсъци. Лудогорец и Черноморе като следващи опоненти. Михайлов. Този път добър пас през центъра. И Тунгаров потърси подаване към Стрински след това. Джеймс. Димитров връща назад. Берхане. Диагонален пас към Петър Атанасов. Достатъчно футболисти очаква топката в наказателното поле. Атанасов владее. Открива възможност пред Берхане, който стреля над вратата обаче. И последен опит за рокада от Анатолий Нанков. Последното ново попълнение. Ибрахим Мухамад ще влезе в игра на място на Иван Коконов, докато ние виждаме отново опита за по-скоро технично изпълнение от Берхане. Именно Мухамад игра с топката. На 21 години е Ибрахим Мухамад. Младежки национал на Нигерия, включително играл с селекцията си на световно първенство за младежи, че последно част от словенския цели, но доста периферна част от този тим. Сега обаче открадва топката. Подаване насочено към Стрински. Стрински добре се завъртя и стреля в тялото на футболист на Спартак. Филип Ежике се придвижи към топката. Тя беше изчистена, но ще последва ъглов удар за Монтана. Продължава тенденцията с доста по-голямо притежание на топката за домакините.
Продължава обаче резултатът да бъде и непроменен в полза на гостите. Стрински. Центриране на Стрински. Отново Ковалов улови в сигурните си ръце. Четири минути бяха минимално добавени към втората част. Смазващо предимство за Монтана. Тройно повече изпълнения в опит за отбелязване на гол. Със сигурност най-силната игра, поне в преден план за монтанчани е днешният двубой. И това може да се окаже най-разочароващото развитие за Анатолий Нанков и компания. Всъщност 5 минути. Чак след изминаването на 80 секунди бяха променени минутите. Опит за удар от центъра в последните няколко кръга. Главно в мачовете на ЦСКА видяхме подобни изпълнения, превърнали се в гол. Този път по-безопасно действие. Димитров. Опит с пета да подаде. След това удар и ново спасяване на сметката на Ковалов. Две промени ще прави Гьоко Хаджиевски в, може би, следващото се отвори спиране за Спартак Варна. Александър Георгиев и Илкер Будинов ще влизат в игра за последните няколко минути. Ежике овладя топката и се впуска напред. Финт на Ежике. Нарушение, което е отсъдено, въпреки удара на Калян Стрински. Жълт картон за Петрашило. Инстинктивно действа Стрински с този си удар, така че може би по-добрата новина е, че Станимир Тренчев връща нарушението. Отново най-често споменаването има от Спартак Варна в действие. Максим Ковалов реди поредната стена пред себе си. Петима футболисти ще я изградат. Но този път не Стрински, а Димитров застава за топката и сякаш на фона на силните си игри и повдигнатите нива на самочувствие, Борис Димитров заслужава подобен опит. Четирима всъщност на стена за Спартак Варна. Сигнала от Станимир Тренчев е даден. Димитров стреля над стената, но и над вратата. Нова намеса от Ковалов. Този път Стрински за топката. Ще се забави изпълнението, защото Станимир Тренчев е забелязал нередности в опита за по-добра позиция в наказателното поле между двата тима. Ето го и центрирането. Той изглежда опасно. Монтана за пореден път се разминава с попадението. Този път нямаше спасяване, но имаше неточен удар на Ибрахим Мухамад. А всъщност Мартин Михайлов отправи този удар с глава. Чак сега идва момента за промени в състава на Гьоко Хаджиевски. Будинов и Георгиев може би 2 или 3 минути стоят край тъчлината, просто играта не бива спирана. Георгиев влиза на мястото на Шанде, а пък Будинов на позицията на Бернардо Колто. Много силно представяне за португалеца и бразилица в състава на Спартак Варна. Петте минути добавено време към втората част изтичат. Ще пусне ли още футбол Станимир Тренчев? Това е въпросът, който може би всички свързани с Монтана се питат. Стрински владее.
Има двама срещу себе си. Спря се за момент Стрински. Соломон Джеймс. И Мартин Михайлов се е включил в наказателното поле. Топката обаче не достига до него. Няма нарушение. Сигнала обаче е финален за този двубой. В матча, който откри кръга,